Da, Manni. Здрасти. Я пиши нещо в чата. Не бе. Бе. Къщо. Фак! А, задава. Аз мисля, то ми пише. А, добре. Искаш ли на грани или на друга игра? Как ми бъгва? Ради. А, добре. Бъгва ми бе. Искаш ли на грани? Ради. Нещо ми бъгва като... А, прес. Искаш ли на грани, те питам. Ти играеш на грани. Аз те питам! Добре. Чуваш ли ме изобщо? Кажи да, чувам те, ако ме чуваш. Чуваш ли ме? Кажи, напиши да, чувам те. Това напиши. Мали, искам си. Да, окей. Ще махна това, защото ми пречи на геймплея и не мисля, че ще мога да чета. Да те питам. Искаш ли на друга игра да снимам по-късно? А, и да съм с Extra Lock или с... Да съм с Extra Locks, на кое да играя? Кажи ми на кое да играя, с Extra Lock или без Extra Lock? Или със или без музика. Кажи ми. Аз да съм в лайфа и пиша на съобщение. Нищо. Нищо ще закъснят. Просто ми кажи да има ли музика, да има ли екстра локс или на коя трудност да играя, ще изчакам. В принцип е така. Игра изи, просто изи. Добре, а да има ли екстел? Морс? Какво? Игнорирай. Какво? Ма искам още... Аз сега качвам на... не качвам, а... Трудно ми е да ти го обясня. Окей, няма. Ако изобщо успея. Добре. Трудно ми е, ама ме остави да... Имам един зрител в лайфа. Това е постижение и не искам да го изгубя. Добре, цъкам. Опа, чакай да махна това. Ай, ако се махне и така изнеш стрима, извинявай. Наистина извинявай, защото може да стане в момента. Тъй че чао предварително. Добре не става. Ще намаля да включа. Ще се пак е късночко. Се пак е... Опа. 11:30.
Ali. Здесь как раз все будет из темного фонаря, ты замок мягкий, и фонарь, и вода. Окей. Окей. Не знаю, как здесь. Пава, ты хочешь киском, да знам, когда я. А я пищу что-то. Купал тебя. Богу, да, я пиши в чат наистина дали ти интерес, защото мога да изте играта и да играя друга. Предложи долу в коментарите. Защото на мен не ми е, честно казано, интересно. Ама, айде ще игра. Мали, та е много тъпа, ако виждаш го пари. Аз съм в лайф. Добре, що си в лайф, ама на мен не изписва. Горе, ако виждаш, едно човече ми пише 0. Добре, ще искаш ли друга игра да играе след вас? Капан. Ай, искам. Това го направих, пък и да... Исках да цъпна това да... Ще го поместя тук. Много съм тъпичък. Ако искаш играй друга игра, ти преценяваш. Не, аз питам какво на теб би ти харесал. В смисъл, ти казвай. Ти кажи. Уф, накуцвам вече. Не исках това да направим, окей. Къде да знам, къде съм? Бък, бък. Пусна капан, сериозно ли? Пусна капан, път. Какво е това? Това кажи го да е. Има кома тук. Какво е това слъпчице? Не знам къде са. Ага. Така. Имаш ли вата предвата да се маша? Как ли си знаех, че това ще пъдваш? Добре да се тази игра ще играе една PewDiePie. Нямаме, ама искаш ли да почна от начало? Защото искаш ли? Кажи да или не.
kada vrijeme kupiš. Ok. Я кажу, да раз не лето това, да спирам това. Малко съм смит, защото съм слаба. Пъти малко на 100 кг. Грами. Страх на грами, да. Страх на грами. Това за не дишат, но тя не затварва. Надявам. Do you want to play hide and seek? А ти имаш ли този той? Не, нямам аз такава защо. Искаш ли от начало? А, искаш ли по-късно? По-късно, под по-късно има преди утре. Купаш тук. Утре да ти направя реклама за канала или те обратното? Искаш ли? Аз не че има много абонати, ама. Искаш ли ти на мен? Страх ме да не дойда веднага като бутна кашоните. Това ме притеснява. Аз съм мъж. Тя ги е бутнала бе време. Мале как не лаги. Много ми е бързо мишката. Чакай, сега ще я опава. А, не. Окей, утре ще ти направя реклама, нямаш книжа, много още сега да я направя. Окей, ама, дали ще има гледам? Гледа, кова е тъпа. Ако искаш, ама, не мисля, че ще има. Добре, ако искаш сега, ама... А, искаш ти кажа програмата как качва на мобилни игра или я знаеш? Ако не знаеш, е MobiZen Live. Много е просто. А, ето я бе. 100 капан, не си мисля, че ще ме хвърниш. Чакай. Така. Плапанки. Чакай да е. Ти вече не ми даваш. Съм няма да я лиза.
Ja, ich hab was Spitzes. Okay, čao. Naš je spot u kao live. Posle še dojdeš joj?